Въпреки проливния дъжд, в професионалната гимназия по земеделие Христо Ботев в Ямбол не пропуснаха традиционното за празника Трифон Зарезан ритуално зарязване на лозовите масиви на училището. Тази година обаче вниманието на учениците, преподавателите и гостите беше насочено и към сбирката с автентични народни носии от различните фолклорни области в страната, представени на открито. Експонатите са част от уникалната етнографска колекция на Неделчо Василев. От началото на тази учебна година Василев е преподавател в Ямболската земеделска гимназия, а идеята за презентацията се ражда в клубовете по проект «Твоят час». Изложбата напуска дома ми за първи път и в малко неприятни условия в днешния ден, но идеята беше от клуба в твоя част, по проекта «Твоя час», който аз ръководя, да покажем носи и вещи от бита от различни етнографски области на нашите ученици в този именно ден на празника на училището. Интересна беше добруджанската носия, която е интересна. Ризата е от Северна България. Другата носия, която беше от село Челенгирово, тя е от района на Димитровград. Това са напълно автентични носии и представляват тамошният бит. Другите носии са от региона на Ямболските села, като една от които представяхме от село Александрово, е пренесена от преселници от Кортинския регион, които през минали времена са били преселени в региона на село Александрово. Така че тя е смесица между Старозагорската и пресъздадена съвсем нова носия. Има огромна нагласа, те се контиха като манекени, радваха се, такъв блясък имаше в очите им. Даже не искаха да слушат чалга, автентична фолклорна музика. Просто с Неделчо Василев бяхме сблеснали очи, защото видяхме, че сякаш бяха докоснати, имаше някаква искра Божия. Експонати от сбирката, създадена в близкото до Ямбол село Зимница, за първи път се представят на открито. Заедно с народните носи бяха изложени и предмети от бита на старите българи. Беше представена сцена на семейство, което отива на гроздобер с шарена каруца, на която имат сложени най-необходимите вещи, кошница, съдове забранени на грозди. Бяха представени и други вещи от бита на българина, които са познати на публиката. А колекцията продължава да расте. Последните експонати, костюми и фотоси са предоставени от близките на популярната в Ямболско народна певица Рена Граматикова. Неделчо Василев не спира своята издирователска работа. Желание да помагат имат и неговите възпитаници от земеделската гимназия. Има интерес и аз се радвам, че децата подхождат с необходимото внимание и респект към тези неща. Някои от децата са ми помогнали да намеря носи от техни региони и да ги закупя. Имам такива случаи. Тя не е спирала нито за миг издирвателската ми дейност. Все повече и повече вещи намирам, все повече носи и по този начин обогатявам колекцията. След няколко изложби в страната, през следващите месеци етнографската колекция няма да бъде представена на други места. Идеята на ентусиаста е сбирката да стане част от фолклорен фестивал в региона, а след това при заявен интерес да пътува и в чужбина.